Добро утро отново, малко след 8 в неделя сутрин. Сега по BTV ще ви разкажем една драматична история. Главният герой в нея е Николай Иванов, който се излекува от рак в чужбина, макар че здравното ни министерство отказа да финансира лечението му там. Той сега съди за държавата за 25 000 евро. Николай, здравей! Здравейте. Добре дошъл. Разкажи ни накратко първо каква е хронологията на твоята история. Значи, през 2011 година в Асеноградската болница ми откриха заболяването рак на дебелото черво. Нали, доста късен стадий, фанах ми самия рак и веднага последва операция в София. Оттам химиотерапия пак в София и след установената химиотерапия направихме изследване и се установи, нали, че болестта се разраства много сериозно, имах разсейки по цялото тяло. И направихме още една операция и тук в България буквално му отписаха, даваха ми месец и половина живот. Нали? Това наистина е много тежка диагноза, един от най-тежките видове рак. Ти обаче не си се предал, не си се отказал. Продължи си да търсиш начин да се пребориш с болестта. Да, не съм се предал, благодарение, нали, на моето семейство и майка ми, която не се отказа. И започнахме да търсим, нали, спасение в чужбина. И заминахме по най-бързия начин да се лекуваме в Испания, в клиника Университет де Навара в град Памплона. И когато представих там документите, с какво съм лекували тук в България, лекарите оттам казаха, че това не е никаква терапия, никакво лечение за моята болест. И не са ми слагали нужното лекарство. Не си бил лекуван в България, както трябва, да, според испанските, да, лекари. Точно така. Добавки към химиотерапия, това са ми слагали. И оттам ми направиха индивидуално за мен лекарство от мой тумор и започнаха да ме лекуват. И? Значи това е много, нали, скъпо лечение. Не е посилно за моето семейство. Ние сме си продали цялото семейно имущество. И започнахме, нали, лека по лека да го изплащаме, но просто то е много, сумата е много голяма. Обаче се оказва, че испанските лекари имат успех в борбата с болестта ти. Да, точно. Ти си добре в момента. Да. Дендритични ваксини са ти поставили в клиниката в Навара, в Испания. Да, точно така. Значи тази ваксина се слага, когато организма е чист. Значи тя се слага с цел, за да не се развие отново болестта. Да няма ремисия, да се стопира този процес, да, който много, да, често се, да, отново възобновява. Защото при мен се възобнови един път и затова направиха тази специална ваксина индивидуално за мен, за да не се развия пак болестта. Преди колко време стана това? Значи последната ваксина ми я биха февруари месец и сега до сега съм имал два скенера, изследванията ми са перфектни и резултатите са много добри. Значи, получава се един парадокс. В България ти казват лекарите, отписвате. Да. Заминаваш си, това беше. В Испания лекарите ти казват, има надежда и ето, че слава Богу, Николай прекрасен е тук в нашото студио. Трябва да цитирам становището на Министерството на здравеопазването по неговия случай. И то е, че Законът за здравето предполага, че медицинската помощ се осъществява само чрез прилагане на утвърдени от медицинската наука и практика методи и технологии. С думи прости, този метод на лечение, който при теб е бил успешен, от здравните власти в България се смята за експериментален и за недостатъчно надежден. Има известен резон в това, че ако едно лечение е експериментално, няма как Министерството да пръска пари за всички варианти, които се предлагат по света, защото страдащите от рак са много и съответно много са предложенията за лечение, много от тях неефективни. Но ти твърдиш, че това лечение не е експериментално. Да, аз имам документ от клиниката, който ясно и точно пише, че ваксината не е експериментална и досега каквото са практикували в тази клиника, каквото са ми слагали, нищо не е експериментално. Значи тази ваксина се практикува в Европейския съюз от 2005 или 2006 година се прави. Това значи, че като не се прави в България, но вънка е експериментално. Ето, това е документа, който удостоверява, че това, да, лечение не е експериментално. Да, точно така. Макар че за България явно експертите се преценили, че е експериментално. Имаш ли в този смисъл надежда в такъв случай, че ще спечелиш това дело, което си завел срещу България за 25 000 евро?
Да. Колкото струва лечението ти. Значи, в това аз съм завел дело спрямо за ваксината, защото тази ваксина, нали, не се практикува в България. И когато не ми помагат в България, не могат да им помогнат. Аз отивам се лекувам в чужбина, държавата длъжна по закон да ми заплати лечението, което не се прави в България. И затова мисля, че трябва да го спечеля това дело, както ако не го спечеля тук в София, ще се ходи на по-висока инстанция. Като Европейски съд по правата на човека и... Да, както скоро една жена от Румъния осъдила тяхната здравна каса в Люксембург. По същия моят случай. Да, човек има право да му бъде предоставено лечение. И наистина, ако то не може да бъде осъществено в българската държава, както казваш ти, този метод не се прилага тук, имаш право да отидеш някъде, където могат да ти помогнат. Кой беше до теб в цялото това тежко изпитание? Значи, моето семейство, най-вече майка ми, която беше плътна до мен година и половина в Испания. Имам страшно много химиотерапия, 6 операции имам, които са много тежки. Майка ми беше неотлъчно до мен, но и в същото време моите приятели, които също организираха кампании за събиране на средства, за да ми помагат. Нали? И постоянно се прави някакви събития и концерти. Моята приятелка Миглена Трайкова ми организира, нали, концерти, за да ми помага, за да се събират средства, но просто е много, много трудно. Сумата е прекалено голяма и до тук е 150 000 евро. Имаме още дълг 55 000 евро да дължим на клиниката. Това е наистина огромна сума. Това баща също е починал от рак. За това всъщност ти си разчиташ на майка си единствено. Да, баща ми почина преди 19 години от рак и втори път се случва в семейството на някой се разболее от рак и просто това е много, много тежко. И майка ми пред нищо не се спря и намерих ми спасение в чужбина. Но такъв е живота. Това е моята съдба, да се боря за здравето си. От какво имаш нужда те първа? Ще продължават ли тази терапия с ваксините? Значи, за сега няма вече ваксини. Служиха ми ги всичките 6 ваксини. Сега вече съм само на профилактични прегледи през 3 месеца. И сега, даже преди 10 дена бях в Испания. Скенери ми е, всичко ми е наред, резултатите им са добри. И след 6 месеца отивам пак на преглед. Това е. Чист съм. Дано. Всичко да е наред. Все пак, от всичко, което се преживява, може ли да кажеш, че има хора или пък здравно заведение или институция, на която можеш да благодариш България? Значи в България има много добри хора, които страшно много ми помагат, които играят ролята на държавата. Значи държавата не ми е помогнала абсолютно с нищо. Абсолютно с нищо, защото аз имам 2 отказа от държавата. Един отказ е за да ми платят цялостното лечение. Бях одобрен за лечение в чужбина, но никой не ми насочи в дадена клиника или в дадена държава да ходя да се лекувам. Аз трябваше да започна лечението до 25 дена. Просто самата система е толкова тромова, че аз можеше да си отивах направо. И ние трябвахме да търсим сами спасение и отидех по най-бърз начин да се лекувам в Испания. И оттам, когато разбраха, че тази клиника в Испания е частна, здравната каса каза да се оправим както сме се оправили до сега. Нали, да си плащаме и ние. Защото не работили с формуляр S12, мисля, че беше. Казваш, това е бюрокрация и системата е много тромава и бавно се реагира. А при болните от рак, всяка секунда е ценна. Да, при мен точно всяка секунда и деня беше много, да, всяка секунда и минута беше много ценна. По-големия проблем, кой е бюрокрацията и системата и организацията или отношението на хората? Мисля, че отношението на хората, защото никой не го пожелавам, нали, това, което аз съм го изживял, но никой не е застрахован. Просто трябва малко от малко по-така при сърце да се взимат нещата и държавата да си влени в ролята да помага на такива хора като мен, защото те са много. Не съм само аз. А самите хора играят ролята на държавата и помагат на такива като мен. Да не губим човещината си, когато срещаме човек, който има нужда от помощ. В Испания как стоят нещата, как там те посрещнаха и какво е впечатлението ти от отношението? Отношението в Испания е на много, много високо ниво. Значи просто в сравнение с тук няма нищо общо. Клиниката е на много високо ниво, също медицината е на много високо ниво. Просто това, което показах тези документи там, те са направо сванаха. Това не е никакво вика лечение. Значи в Испания се разработва специално за тебе лекарство за твоята болест. А тук ти слагат едно лекарство.
което е примерно от преди колко години и няма никаква разработка на някакво друго лекарство. Тоест няма, това е стар, да, методика. Стар метод. Ти си навътре в нещата и би могъл да коментираш това. А, смяташ, че се прилагат стари методи за лечение? Да, точно така. Има и други. Слушал съм, нали, че лекарствата се крадат и се по здравен път се продават в частни клиники. Как си обясняваш това? Как си обясняваш разликата между нещата, както стоят тук, и нещата, както стоят в Испания? Защото Испания също има тежки, сериозни икономически проблеми. Също има безработица. Тя има сходна съдба до някаква степен с България. Сходен менталитет имат самите хора. Как си обясняваш, че има такава разлика? Че на едното място са откликнали, помогнали, са ти, са проявили човешко отношение, на другото място казваш не. Ами, там хората инвестират повече в здравеопазване, в всичко. Те са, за всичко са много по-напред, но макар че там има криза, но здравеопазването е на много по-високо ниво, отколкото е нашето тук. И отношения, и самите заплати, и всичко. Добре, Николай, благодаря ти. Пожелавам ти наистина здраве. Пожелавам ти да всичко да остане зад гърба ти. Пожелавам всичко най-добро на цялото ти семейство. Николай Иванов, който съди държавата за 25 000 евро, той се излекува успешно от рак в Испания. Там са му предложили лечение, което в България са отказали да заплатят. Ние ще следим неговия случай и ще продължим темата за методиките, които се прилагат за лечение тук в България.